Това е всъщност приказка за себеуважението. Човек като прави такива неща и след това си казва: кой е героя в цялата тази работа? Еми аз. Да. И когато поработих като лекар известно време, а вече пишех за едно предаване, за второ предаване в телевизията, трето, за каналето и за разни по-известни такива предавания, имах парички и ми беше сравнително добре, пък бях и лекар в същото време. Един ден си казах: нека да се хвърля и да стана само писател, защото вече имах успехи в писането. Тогава дойде най-така сложният елемент, както казват в Перник, от моя живот. Аз, подведен от хубавите бохемски артистични среди и начин на живот, пиех и преди това, но почнах да пия толкова много, че една сутрин на около 31-2 годишна възраст се събудих и видях, че до леглото съм си сложил бутилка водка, явно съм си пил и през нощта, и защото треперех целия, ми се наложи да взема бутилката и да изпия една голяма глътка. И защото съм лекар-психиатър, си казах: е, това вече хич не е добре, майчице. И след това, мили дечица, аз 8 години всеки ден се събуждах с 200 грама водка. А ако нямах случайно 200 грама водка, треперенето и потенето и повръщането и припадъците бяха ужасни. Любимата ти водка коя е? Любимата ми няма да ти я кажа, защото по-добре да не стигаш до нея. Моля? Така, тия 8 години, слава Богу, вие се хванахте за това и може би си мислите, че и сега пия по същия начин, а това, мили деца, е напълно невъзможно. Човек, ако пие по този начин, изглежда като човек, който ще умре след една седмица. Най-големият извор на мое себеуважение и всъщност това, което съм направил най-много в живота си и с което най-много се гордея, е това, че победих себе си. Някой ще каже: оп, ето, направих грешка. Аз не победих себе си. Аз победих слабостта си и издигнах себе си над тази слабост. И получих себеуважение, което ще ми стига и сега, и за много напред. Разбирате ли? Това е цялата работа. Не колко пари ще спечелиш, не колко мадами ще имаш в живота и дори и каква професия ще постигнеш да имаш. Дори и какви успехи ще имаш в нея. Не е толкова важно. Важно е да можеш да си кажеш: аз бях героя в този живот. Аз съм героя на този живот. Да. Аз постигам това, което искам, и ако не мога да постигна нещо, не се отчаивам и не се отказвам. Браво! Ще ви кажа само думи, които е казал Нелсън Мандела, защото той беше и е един велик човек. Знаете кой е Нелсън Мандела, нали така? Водач на борбата на чернокожите в Южна Африка за равни права срещу апартейда. Той е казал: не ме питайте колко победи съм постигнал в живота си, а колко пъти съм падал и съм се изправил пак. Това е цялата работа.